Здравейте от мен, Венци Чипева, с нашите специални минути за щастливите хора. Днес ще ви срещна с една жена, чиято професия е повече от необичайна. На визитката на Нина Райчева пише консултант по щастие, а целта ѝ е да помогне на хората да осъзнаят какво не им достига, за да бъдат в хармония с себе си. И тъй като интересът е предимно от страна на нежния пол, Нина е нарекла семинара, който води, наистина жена. Всички участнички трябва да са готови да отговорят честно на въпроси като каква роля играят мъжете в живота им, как да открият общ език с тях и да спрат да допускат онези малки, но понякога фатални грешки в общуването с другия пол. Здравейте, при мен вече е Нина Райчева, която сега ще ни даде една консултация по щастие, колкото и необичайно да звучи това. Здравейте, Нина! Здравейте! Много странна професия имаш, консултант по щастие. Какво точно представлява? Да бъдеш консултант по щастие, поне за мен, означава да помогнеш на хората да открият какво на тях им пречи да бъдат щастливи. Нали? За всеки от нас това е различно нещо. Би могло да бъде физически проблем, емоционален или просто е вярване. Понякога ние сами не се чувстваме щастливи, защото сме решили с ума си, че ще бъдем щастливи само ако еди какво си се случи. Аз просто помагам на хората да открият какво им пречи да се чувстват щастливи и им помагам да отстраним тази пречка към щастието им. Обикновено какво пречи на хората да бъдат щастливи? Доста сложен въпрос, но все пак предполагам, че работиш с доста клиенти. Кои са най-често срещаните причини? Идвайки насам си мислех, между другото, отново за това, тъй като аз всеки ден откривам нови неща. Дадох си сметка, че това, което най-често пречи на хората да бъдат щастливи, освен естествено физическите проблеми, нали, сериозни заболявания, е ума. Всъщност това, което си мислим, ни пречи да бъдем щастливи. Има много такива мисли, че щастието е само на една мисъл разстояние, скоро някой ми го напомни това нещо. Така че ума ни пречи, това, което вярваме и това, което мислим, понеже живота на всички ни по някакъв начин си е хубав. Живи сме, здрави сме, имаме всички крайници. Означава ли това, че просто не умеем да ценим това, което имаме и си казваме, искам да имам и още нещо друго. Било то връзка, било то друга работа, било то нещо материално, нали, за всеки човек различно. Да, точно това означава от една страна не умеем, от друга страна не сме виновни, защото не сме научени. В смисъл, нашия ум е нещо прекрасно, но той сам по себе си непрекъснато наблюдава, сравнява и измерва, но ние правим грешката да му вярваме за абсолютно всичко, което казва, тъй като никой от нас не си задава въпроса защо мисля така, защо искам това наистина ли е за мен. Не е ли по-добре просто да се отпусна, да се доверя, да се чувствам добре и да знам, че това, което е за мен, то само ще ме намери, не е нужно аз да страдам и да го преследвам отчаяно. И това ни пречи. Тоест, каква е рецептата за щастие? Да приемеш нещата такива, каквито са и да се надяваш на нещо по-добро. От друга страна пък така човек няма ли да загуби част от борбеността си, от желанието си да се променя, да се развива? Според мен една от основните причини да бъдем щастливи е именно мисълта, че трябва да се променяме. Всъщност... защо да не се променяме? При положение, че цялата природа се променя, самата еволюция съдържа в себе си най-вече промяната. Значи... Да, това е много хубава мисъл. Тоест, ние непрекъснато се променяме, но това се случва естествено, това са естествените ритми. Това, което имах предвид е, че ние, мислейки си, че трябва да се променим, всъщност си мислим, че нещо не ни е наред. А истината е, че ние сме съвършени, обаче някъде по пътя в живота си, благодарение на препятствия, които сме срещали, на възпитание на родители, общество и така нататък, сме повярвали, че не сме съвършени такива, каквито сме. И всъщност, вярвайки в това нещо, ние да започваме да го случваме в живота си, вярвайки на ума си, който ни казва непрекъснато направи това, защо не направи това, можеше по-добре и така, забравяме колко сме прекрасни. Добре, възможно ли е човек изобщо да стигне до това положение, да си каже аз съм прекрасен, аз съм съвършен и да се успокои и да изпадне в една хармония с себе си. Тоест, може би може да го постигнеш за няколко дена, но на четвъртия нещо ще почне да те гложди, че не е наред. Да, така е. В смисъл, този процес, както ти казвам, ние говориш за промяната, този процес не спира. В смисъл, аз всеки ден си имам работа с ума си, който ми казва, нали, чувствам се добре, следващия момент той ми казва, ама еди какво си? И аз му казвам, чакай малко. Това е само твое мнение. Аз мога ли да се чувствам добре въпреки това в момента? И той казва, да. Всъщност. Мисъл, ума ни е поел контрол върху живота ни, вместо ние да държим контрол върху ума си. А каква е разликата според теб между ума и това, което влагаш в думата ние, съответно аз? Според мен
не сме ума си, ние сме много повече от това, ние сме нещо отделно. Проблема на много хора е, че се идентифицира, включително и моя, че се идентифицираме с ума си, т.е. ние си мислим, че ума ни, това, което мислим, е това, което сме. Всъщност какво сме в действителност, според теб? Не знам, нещо много повече. Има друг аспект в нас. Има една дълбока интелигентност, примерно в телата ни, изключително дълбока интелигентност, която също си работи сама по себе си. Други хора говорят за подсъзнание и така нататък. За да не звучим прекалено феминистки, ще си позволя да цитирам и мъжката гледна точка. Повечето коментари на представителите на силния пол, които чух за семинара, бяха, че това са глупости, на които вярват само жени, разочаровани от връзките си. И че вече до толкова са загубили вътрешното си равновесие, че почват да ходят по разни странни, според мъжете, семинари. В това твърдение може да има доза истина, но наистина само доза. Факт е, че за да търсиш съвет за по-добро общуване с противоположния пол, значи нещо ти тежи. Но за кого ли от нас не е така, без значение от какъв пол сме, дали сме мъж или жена. А и в крайна сметка всяко усилие, което човек съзнателно полага, за да бъде утрешният му ден по-щастлив, заслужава възхищение. А кога ти се промени живота, когато реши да практикуваш точно тази необичайна професия на консултант по щастие или още от преди това? Да, живота ми се промени в момента, в който разбрах, че наистина трябва да започна да откривам себе си, това, което наистина съм, не това, което вярвам, че съм, това, което се страхувам, че съм. Нали? Ние се идентифицираме с недостатъците си, с разни наши неадекватни поведения и страхове. В момента, в който реших, че искам да открия наистина себе си, това, което мен ме прави щастлива. И разбрах, че аз цял живот това, което съм правила, е да помагам на хората да бъдат щастливи. Под една или друга форма. Имала съм театрално студио, била съм дори екскурзовод с английски туристи, но моята задача беше тези хора да са щастливи по време на тези екскурзии. Дори в офисите, когато съм работила, винаги целта ми е била това, което правя, да помогне на хората по някакъв начин и това мен ме е правило щастлива. Защо мнението на другите хора е толкова важно за нас, за начина, по който се чувстваме? Защото ние сме създадени да живеем с другите, да се срещаме с тях, да учим. Много добре знаеш, че аз лично съм откривала, че в периодите на болка, на проблеми в взаимоотношенията, в любовни проблеми, съм израствала най-много, осъзнавала съм най-много неща. Ние сме създадени да бъдем с другите. И затова това е толкова важно за нас. В смисъл, искаме да бъдем обичани и харесвани, но аз открих, че всъщност ако не обичаш и не харесваш себе си, няма как. Да, но ставаме зависими от мнението на другите. Съответно, щастието ни почва да зависи от това, дали сме харесвани, дали сме обичани. Ставаме зависими, ако не си даваме достатъчно на себе си любов. Това, което аз преподавам, така да се каже, и в семинарите си, наричам го здравословен егоизъм. Тоест, ако аз наистина съм изпълнена отвътре, погрижила съм се за себе си, имам ресурса, тогава мога да ти обърна внимание, ако ти си моя приятелка, примерно, и да си поговоря с теб. Ако аз съм нещастна и отчаяна, винаги ще търся някой отвън да ме напълни. В смисъл да ми дава комплименти, да ми казва колко съм прекрасна, да ми дава любов, но всъщност това е бездънна яма. И точно това нещо се превръща в зависимо. В момента, в който разберем, че никой отвън не може да напълни тази бездънна яма, защото тя наистина е като черна дупка, когато търсим отвън. Всъщност, както казваше един човек, който много уважавам, един човек, който води семинари, доктор Манисиус Ри, се казва, ние никога не можем да получим достатъчно от това, от което нямаме нужда. Всъщност ние истински имаме нужда на себе си да дадем любов. И в момента, в който аз съм пълна отвътре, каквото и да дойде отвън като комплименти, признание, аз съм благодарна, само че аз не го търся. Не зависи от него. В смисъл, деня ми не зависи от това. Има ли някакви други така чисто практически неща, които бихме могли да прилагаме в ежедневието си, за да станем по-уверени, по-щастливи, да се обичаме повече? Ами да, жените, той целият семинар е много практически, така че жените претърпяват една огромна метаморфоза по време на самия семинар. Т.е. тръгват си разсъблечени от много от негативните вярвания за себе си, променили ги и с много въоръжени с много неща. Не бих искала да издавам всичко, но примерно нещо, което на мен ми помага да наблюдавам мислите си и да не им вярвам. В смисъл да не знаеш, че обикновено ето седиш си, да речем, мислиш си за любимия човек и си казваш, ето той днес не ми подари цветя, примерно. И това те кара да се чувстваш по някакъв начин или да действаш, примерно. Днеска не се обади, е много класическо. Не се обади, да, естествено, любимото нещо. Това, което помага е да наблюдаваш мислите си и да не им вярваш. Мисля, това е просто един филм. Ти няма как да знаеш защо другия човек не се е обадил. Ако той не се е обадил, това означава, че в този момент той прави нещо друго, което е по-важно за него и го прави щастлив. А ние искаме човека до нас да е щастлив, нали? Не е ли много идеалистично? Ами, реалистично е напълно. В смисъл, не казвам, че всички минаваме през това нещо, но
това, което на мен ми помага наистина да не вярвам винаги на ума си, на това, което ми говори, да проверявам реалността. Просто да се доверявам и си казвам, добре, сега вместо да мисля той защо се обажда или защо не се обажда и какво прави и какво си мисли, аз няма как. Това отнема много ценно време и ресурс от мен. Мога да се погрижа да се чувствам добре, така че той, когато се обади, аз съм усмихната и щастлива. И наистина посветила си се на една прекрасна професия, да помагаш на хората да бъдат щастливи. И за финала кажи ми, ти самата щастлива ли си? Как изглеждам? Изглеждаш ми щастлива. Само благодарение на професията или просто защото успяваш да приложиш всичко, което учиш другите хора и своя собствен живот? Най-вече за това, че успявам да го приложа. Професията ми ме прави щастлива. Разбира се, много е важно да правиш това, което те прави щастлив. Обаче, да, всичко, което прилагам, ми помага. Също така и аз търси помощ от приятели и съм щастлива, защото имам прекрасни приятели. Обичана съм, обичам. Всичко е наред в живота ми. И някакво пожелание за щастие към нашите зрители. Бъдат щастливи, да приемат и обичат себе си такива, каквито са, с всичките си минуси. Това беше нашата положителна тема и гостенка за днес. Надявам се съветите на Нина да са били полезни не само на дамите, но и на силните половинки. Моят щастлив съвет за тази седмица е: не взимайте нищо прекалено насериозно и се радвайте на живота. Успешна седмица!